Ето го Сашо Рабанов на връх, Каймак чао най-накрая. Нещата му се сбъдна. Нямаш толкова неща са има. Ето ги момчета от Добринщ, които ще следват по необичайен маршрут. За нас, за тях не е. Мечтата ми е Митко да се съберем на лифта долу, иначе. Мечтата ни е да фанем пешаняч. Нищо, те казаха, че за час и половина слизаме. Висилица, на който трябва да идеме не по правилника по желание. И се гледат масива на Стражище. Отзад е Безбок. Е целият масив на Стражище и Полежан се подава отзад. Малко Полежан, малко се подава. Любимия връх на Сашо Рабанов Газей. Любим. Любимия връх Газей. Ето, Газей. И натам се виждат много върхове. Тепиците, Валявишки чукар, Бънделишки, Башлийски и много са. Зорки. Дончеви кароли се виждат. Вихрен, Куталите и Бански суходол трябва да е това. То е. Да покажем и пистите на Банско. На това. Все едно Банско, да. Ето. Вижда се шилегарника и платото. И двете писти на платото. Там долу е хижа Дамянца, обаче сега в момента не може да се види. Натам дали ще мога да покажем Добринще, Банско. Не, Банско не се вижда. Разлог. Това е Добринще. И Елещица. Мусала се вижда най-отзад, ама с GoPro-то не знам дали ще се фане въобще. Вижда се и Мальовица. Хубаво време случихме. Хубаво време. Всички върхове на Рио. Лека мараня. Ето още един път. Стражище да покажем, че нещо много магнетично. Ето Стражище. Айде, стига толкова за сега.